Двама водачи употребили алкохол, неправоспособни водачи, както и такива, които имат невръчени фишове. Това са част от нарушенията, които установиха органите на реда след мащабната полицейска операция, която се проведе на автомагистрала Тракия на територията на Пазарджишка област. Тази акция по принцип се провежда на територията на цялата страна, но днес тя беше предвидена да се реализира на територията от областна дирекция на МВР Пазарджик, съвместно с представители на други държавни институции. Както вече ви запознахме, тя се проведе в района на 69-ти км от автомагистрала Тракия, в платното по посока за София, на подходящо и обособено място близо до бензиностанция. Беше извършено спиране и проверка на леки, лекотоварни и товарни автомобили по метода на така наречения широкообхватен контрол. Установени са двама водачи на автомобили с концентрация на алкохол между 0,5 и 1,2 промила. Установени са неправоспособни водачи. Установени са и много водачи, които имат невръчени електронни фишове, те са им връчени на място, както и за други нарушения, които са констатирани колегите, са съставени актове или съответно фишове. В полицейската акция, освен екипи на сектор пътна полиция към районно управление Пазарджик, се включиха и служители от АПИ, НАП, ДАЙ и агенция Митници. Всяка една от участващите в акцията институции извърши инспекции в рамките на своята компетентност. Въпреки че шофьорите не бяха наясно за какво точно ще бъдат проверени, напрежение у водачите нямаше. Колегите казаха, че има специализирана акция, рутинна проверка, проверка на документи, проверка за алкохол. Толкова. Си изчакваме, всичко наред. Не ми обясниха за какво ни спряха, просто ни отклониха и правят проверка на документите и сега ми взеха проба за алкохол. Не знам за какво ни спряха, наистина не знам. А вас изнервя ли ви това чакане и какво мислите всъщност вие за подобни проверки? Ами може би са необходими. Малка почивка, защото път, дълъг път. Още подобни полицейски акции предстоят до края на летния сезон, а от полицията отново отправят апел към шофьорите. Както видяхте и вие самите, към момента трафика на главните пътища и на автомагистрала Тракия е изключително интензивен, тъй като е летния сезон, има туристи, има гастарбайтери, има чуждестранни водачи, има товарно движение, огромен товарен трафик. За това шофьорите, които пътуват по автомагистрала Тракия по главните по-натоварни пътища, да шофират с изключително внимание, със съобразена скорост и при максимално спазване на необходимата дистанция. За да се избегнат инциденти, всички участници в движението трябва да бъдат отговорни и дисциплинирани на пътя, напомнят още от полицията.